Мислехте си, че това е просто нов комплект Lego City, но от кутията излезе пълна атмосфера на старата ЖП гара. Класически парен локомотив, тендер за въглища, пътнически вагон и носталгичен елемент, който изведнъж ще кара да се чувстваш като началник на железопътната линия. Комплектът включва 5 минифигури, а носталгичното пътуване с влак може да започне още в пътническия вагон. С бисквитки и термос, разбира се, защото трябва да се подготвите за истинско пътуване с влак. И ако е влак, той си има и гара, перон, пейка, лампа, рампа и работещ семафор, който официално може да спре трафика през деня. И магнитните превключватели щракват толкова красиво, че за момент наистина го вярваш, че истинското железопътно движение започва тук, сега. Този парен влак от Lego City Носталгия не е влак, който стои неподвижно. Тук холът се превръща в ЖП гара за 2 минути, защото това не е видът парен влак, който просто трябва да гледате. Ето, той започва и после всички потеглят. За повече информация и наличност посетете ни в магазина или нашия уебсайт.